Българските държавни железници публикуваха за обществено обсъждане проект на графика за движение на влаковете през 2021 година. По този начин хората ще могат да се запознаят с намеренията на дружеството за разписанието на влаковете и ще имат достатъчно време да реагират с предложения към БДЖ. Областните и общински администрации също ще могат да се запознаят и така ще имат възможност да представят готови предложения на предстоящите работни срещи между институциите. Основните промени в проекта на графика за движение на влаковете за 2021 година са свързани с намаляване на времето за пътуване на основните бързи влакове, увеличаване броя на бързите влакове в някои направления и подобряване на връзките с възможност за пътуване в различни региони на страната. Според намеренията на БДЖ, новият график предвижда удължаване на маршрута за бързите влакове Янтра, които ще се движат по направлението Горна Оряховица-София и Горна Оряховица-Пловдив. Графикът за 2021 година предвижда и възстановяване на нощните влакове между Русе и Димитровград. Така значително ще се подобри връзката между Северна и Южна България. Ще бъде осигурена и още една удобна възможност за пътуване между Враца и Варна, чрез промяната в маршрутите на бързите влакове Плевен-Варна-Плевен. Предложенията за изменение в проекта на графика за движение на влаковете през 2021 година могат да бъдат изпращани на имейла на БДЖ до края на месец август или внесени в деловодството на БДЖ на адрес София 1080, улица Иван Вазов, номер 3.